твоя информация, Иван. Да. Мой приятел, искам да ти кажа, че внимавай много внимателно информацията, която ще ти дава, много важна. Ето тук има една потопена лада, която много скоро ще си покаже тавана. А, вие за тая лада ли говори? Ага. Така че имам в предвид. Първа рибка за годината. Да, добре, нали? Ева. И красива. Манка, първа риба. Първа риба. Намираме се при Чичо Митко на Славовица. Заметнахме преди, има няма един час. И ето, че първата риба се обади от едно до едно паднало дърво. Хората, които знаят езерото, ще се сетят веднага. С другите се надявам да имат удоволствието да видят откъде излизат такива красиви шарани. Е, тези, които не го знаят, ще го видят на наминаването с лодката в началото на клипа, така че ще разберат откъде излезна рибата. Да, Васим беше много добър да ми даде аз да овя дясна стойка, за да вляза там. И може би наистина това е едно от много, много перспективните места на езерото. Много красив гол шаран. Личи се, че в момента сме май месец, така че се личи, че и са се били. И така, се надяваме да имаме да ви покажем още. Сега ще направим някои снимки, ще го пуснем. Иванка? Виж, трофейни караконджули. Да. Това са кифа. Яко, а? Да. Направо удриш още една и те измествам тук от работното место. Трофейна? Браво, е. Леко не се фърлиш. Чакай, аз ще се опитам да слезна. Ого! Яко, това е тая в дървото ли? Ако го обърнеш. Здравей, здравей, приятелче. Съм по тях. Да. Много яки риби. Много силни. Пак на дървчето. Пак на дървчето. Лафтър с жълта царевичка. И продължаваме да ги... Еми да го пускаме да продължаваме. Между другото, само да кажем, то беше двоен рунд.
То беше двойен ръд. Изкарах каракуда на пувката, която беше една от целите ми. И в същия момент видях как се огъва върха. И... Айде, върнем. И в същия момент видях как се огъва върха. Засяка се доволно. Тя ме натиска. Аз се натискам. И накрая... Общо взето натискали сте се с рибата? Натискахме се. Яка рибичка. Но. Айде, приятелче. Благодаря за борбата. Your turn. Стегнахме го. Първа риба през нощта. Хайде да видим, дошъл жалата още други. Тък му си бях облекал пижамата. Ево, явно ще маршируваме цял вечер. И гледахме един як филм от Берсон. Як е филм, да. Як е. Хайде да го пускаме обратно. Кутев, кълве ми. Или Дие. Нажи се, бе. Чай, че аз май имам риба. Вънка вир вода си. Вир вода съм, ама... След като 24 часа нямах удар, тая риба ми взе веднага след като хвърлях. Да, в ръцете ти, нали? В ръцете ми взе. На усещане. На усещане. Симпатяга. Ух, това беше обаче приключението. Супер интересно приключение. Точно за такова, за което бяхме дошли тук. Бордени шарани. Красиви. За малко да потънеш заради него. Признай се. Рисковете на професията. Днеска така не е тръгнал. На потъване. Чека малко да... Така е. Лека, че имам монтаж, да. Кой на приятеля? Защото... Аз мога да продължа друго, ако искаш. Искам, кажи ми. Вземе две пръчки и се набиваме там. Ето те там ще ги целим. За един час вземе две пръчки, е там ги забиваме. Аре, Ванка, да го пускаме и да правиме плана ти. Отивам на едно приключение. Тия късат. Защото ние с тебе се ходим по приключенията. Айде. Айде? Айде. Да се качваме на разходка с лодка. Айде се качваме на разходка с лодка. Айде, see you on the other side.
какво правим тук, ли? Забавлявам се. Дойдохме на едно много малко мусле. Е, това е цялото мусле. Сега ще го покажем. Точно ето толкова място за един човек. Как дойдохме? Дойдохме с лодката. И сложили сме двете пръчки тук. Да ловим под падналото дръвче. И да видим какво ще се случи. Е, бати, как сгъна. Знам как не може да пусне. Зарти, ако тръгнем в 5, ще ми удари в 7. Колко е че са? И 5. Но това е само другото. Е, бати, как сгъна. Знам как? Много. Там дете. Батериите на GoPro-то сдаваха багажа. Нищо, но да имаме други камери. О, да, да. Не, има още 7%, така че като наближи, сменяме на друг футлич. Разбира се, когато свърши батерията, чудо-дум! От и 10. От и 10, сега вече и 20. Oh yeah! Точно в 8 часа трябваше да се бием. Е, това е късмета. Огъна ли? Огъна. Пирото потъна. И отзаре се вижда къното. Каяка. Къно каяка. Което ми заведе до тук. И какво? Щано мястото. Малкото носле. Малкото носле. Е, това малкото носле. Ето си имаме един затворник. Моска някъде. Но сакрифис, но виктори. Е, чакай тази кланка да я махнем. И какво влезе ли в моя сектор? Не, само с една пръчка. Само с една. Малко съм. Юни. Този е много красив. Този е много красив. Е, вот. Линеен. Е, този е много красив.
Тя херингата ги сортира само красиви. Тръгваме за през нощта. Тук си имаме двама симпатяги, деца ги влачиме с нас. И отиваме да презареждаме и другите пръчки. Хайде! Не можем да разтовариме лодката, имаме една пръчка в водата и тя... И тя тръгва. Ох-ох-ох! Е, бати, здравейте, честно, брат. Иска да влиза в дървото, нали? Ще обърнеш ли? И баси. Ето показвам. Тук няма пръчки. Там също няма пръчки. Всичките пръчки са отвънка, наредени, сторени по столове, по палатки, по дървета, по храсталаци. Ей така. Отивам да взема двамата затворници от карпсака, окачен на лодката. И идвам да я кепнем и тая. Доста зърна даре, да. Направо тена мачка ужасяваща. Ага, минало е през перката. А, не. Да. Да. Закачена отстрани на перката. Яко, а? Ей, бас, ще има. Ама е хубав? Да. Панка. Какво правите, сър? Правя екошишчета. Само че, ако Чичо Митко види, че съм опустошил две клончета от акацията, сигурно ще ми скъса ушите утре. Ема, обаче... след малко като покажем за какво са ни. О, не, той каза, че мести пчелите, така че тия пчели не им трябва вече акация. Правиме екошишчета. А за какво са ни? Времето ще покаже. Времето ще покаже. Оп, чакай. Опа, нечелника. Опа. Опа. За истински шаранджийски риболов. Пари, бе! Ето. Да, запалих се. Дяко, а? Много красива риба.
много борбена, с хубаво коремче, доста доволно си е похапнало семена и топчета, поне това, което видяхме в ретейнер слинга. Много здрави и дебели джуки имат, както бихме се изразили. И сега продължаваме с още двама симпатяги. Още двама симпатяги, които имаме в слинговете. И така, тази ще я пускаме. Хайде. Това е изключително непрофесионално. Който ми звъни в момента, сигурно ще избухне и ще му се скарам. Е, не, не мога. Той е домакин. Чичо Митко. Здравей, Чичо Митко! Всичко е наред. Е, сега снимаме. И а, поспахме. Заповядай, ела да обсъдиме нещо тук. Мислиме да видим какво ще измислим. Айде. Айде. Нямаше как да не му дигнаме. Ванка, да продължиме. Ами, айде. Този още по-ядосен. Той е още по-ядосен. Чехов черни. Втората риба, която снимаме за сутринта от вчера. Ето този хубав тъмен гол шаран. Хванал е тен и той като нас. Аз имам тен по рождение. Много красиви риби, много борбени. Симпатичен. Но. И изненадата оставаме накрая с последната риба, която стои в саковете, която Васим имаше удоволствието да хване. Айде да снимаме и нея. Късмета по-скоро. Удоволствие да излезе след късмета. Късмета си малко майсторок. Разбира се, на моя сектор. Но варим я, снимаме двете риби, пускаме ги и после отиваме на едно приключение. А след приключението? След приключението един дъжд да ни изкъпе и обратно към София. Ай. Айде. Я кажа, че Чичо, тая риба каква е? Я кажа, тази тази риба е от магазина в Пазарджик миналата година, късна есена купих. А къде? Октомври месец, може би. Хареса ми в магазина, продаваха жива риба. Каква ще ежда съдбата на този красавец? И щяха да изведат. Това е положението. А сега вече е тук в резовира. Жива, много борбена, такава борбадарена, Васим. И е много хубава. И е много със сигурност е по-хубава, отколкото с урис и орехи. При всички положения. Така че Иво Генов, не прави така. Прави. Упс. Така. Ето една от най-красивите риби, които хванахме с нощи. В един момент се пренесахме на едно малко носле, където стана гол за гол, страшен екшен. Хвърляхме пред едно паднало дърво. Сега ще се пренесеме там да ловиме цял ден. И после пък ще дойдем, ще събереме цирка и ще се преместиме да спиме в по-дълбоката част на езовира, за да видим там какво ще ловиме. Тази риба, както казах, беше една от многото вчера и може би най-красивата, затова я оставихме да я снимаме на хубава дневна светлина, да покажем всичките люспи. Чичо Митко разказа
каква би била съдбата и ако не е донесъл тук. Много яко, благодаря му за което, защото удоволствие да имам снимка с такава шарена симпатяга. Един път, опа, стой бе приятел. Предлагам да го снимаме. Ай да го снимаме. И да го пускаме. И да продължаваме напред. Йоба! Яката работа. Яко, а? Двечки. Двечки голи, красиви, черни, симпатични. Тупалки. Рибички, тупалки от Причи Чумитко на Славовица. И какво правим? Снимаме и бягаме в залива. Да, много бързаме. Айде, моля ви се. Те се идват. Банка. Супер! Идвам и аз. Прекъсна ни обяда. Предлагам ти е тука да я кепнем. Да, се кепна. Ти да се кепнеш. Ето. Да. Орио, много бро. Ето че преместването даде резултат. Най-голямата риба до сега. Може би около 10 кг. 10-11 кг, нещо този сорт. Много красив люспак. Може би сме тук от колко? Час? Не толкова. Поне от може и час и половина, но въдицата няма час във водата. Да, о да. Само отидах, взех хапването, обядвахме и първата потегли. Първата подводни се вече навън. Продължаваме да вадим други. Най-здано.
излезнали. Размазах си навсякъде дъвката. Точно исках да я хвърлям в буклук. Гледайте, ето гледни човеки. Хубава рибка. Ванка, че предкажа се от пъти. Видяхме ги. Изиграхме една пръчка там и ето го подаръка, който ни даде предкажа. Един истински уникален, див, страшен боец. Много яка риба. Изпълни ми душата така, както от дълго време не го е правила риба, уникална риба, много яка риба. Страшна. Много яка риба. Право съм супер щастлив. Излезна за малко. Влезна в дървото, прехлопа горе, излезна, натисна, пак искаше да влиза и накрая излезна. Много зор. Ванка? Не. Тръгни тази, това се една. Да? Ванка тръгна тази. Писаш? Да. Имам кеп, ще е кеп, но кеп. А море, да? Ама? Отпишем повече аванс, защото съм малко това. Не, но не знам какво е това дивото. Не, някакво диво шаранче, бе, човек, ама знаеш какво яко. Е, бачи красавец. Това беше интересно. А, бе? Оп, готово. Сега тук на бършо правя тая.
имаме ситуация. Няма чела и се блешка срещу слънцето. Е. Делфин. Но много ме скиф как взе аванс вътре в дървото. Да, да. И разклати и кулна даже, което беше много яко. О, това е прилично. Те също е доста хубаво. Ева лата, брат. Ева лата. Той е братовчет на оня, бе, братле. Еми, не знам. Превъртане, жестоко, жестоко превъртане. Превъртяхме играта, превъртяхме. А този е много як. Този, един ден, за как се е наежил? Ешко бешко. Angry baby карпче. Между другото, мога да кажеш на... Виж, че има отгоре чип. Български. А, да. Български чип. Бега чип. Тунинговане, чип тунинг. Хванахме му, ще кажа на Чичо Митко, че му вкарах, хванахме една от чипосаните риби. Ай, бяй да си играеш и да викнеш рязаната опашка. Който идва на Славица, знае, че рязаната опашка е един много приятен 18-19 кг гол симпатяга. Ванка, пожелавам ти да го изтупаш тази вечер. Няма време, ама това вече няма да е сериозно. Брат. Еми ние насякъде правим несериозни работи, така че нищо чудно и тук да стане несериозно. То вече е несериозно. Батериото. Айде да я мериме. Еми, точно което си мислихме, че няма накъде повече. Ето, че изненадите продължават с ето този уникален дълъг красавец. Взел дървото, буквално от дървото, защото даже се качи на един клон. Просто беше нещо страшно. Горе беше шляпане, пляскане. Уникална борба, уникална борба. Накрая излезна, колоно се счупи, излезна, пак искаше да влезна в дървото, пак го напънах и накрая се предаде и почна да идва в дълбокото към нас. Страшна риба, уникална. Ева, продължаваме. Продължаваме. Ай, Иванка. Ими. Яко се изкарахме. Много топ. Много яко се изкарахме. Е, на това секторче, това е топа на този излет. Дива красота. Дива красота. Дива небодена, непозната красота. Черно-бяла красотичка. Цял ръст, да я видиш. Ето, че това наше приключение, и то буквално си беше приключение, е към своя край. С Василски тъкмо вечеряхме на лодката на Чичо Митко. Така е.
Така е. Позна. В момента е към 10 вечерта. Доправяме багажа, все още имаме 5 бойца в водата. Може би ще дадем още 30 минути или 1 час, докато доправим багажа и после обратно към София. Утре го дават да вали, така че решихме, че така ли, че се направихме един уникално як риболов, който вече трябва да сте видяли. Уникално борбени риби, много красиви, сред уникално място от към природа. Всичко си беше много на ниво. Кухнята на Чичо Митко е топа. Така че това е от нас, Васински. Не, аз пих кола с пясък. Това е. Защото толкова си мога да си спусна колата в пясъка. Еми не, аз съм повече доволен. Нали? Да, направихме, превъртяхме играта с тебе за пореден път. Много топ стана. Да, превъртяхме. Много топ. Минахме през цялото езеро. Вие сте видяли до голяма степен цялото езеро. С много яки сектори. Много диви места, в които да се ловят едни изключително борбени шарани. Както видяхте, от много красиви до доста бяхме големи. Бяхме на сектори, между бяхме. Сектори. Бяхме общо взето навсякъде, където може да се застане. Еми, елата, до следващия път, а? До следващия път. Ама защо аз се отивам? Ти отивай. Ти си, отворя. Давай. Ти си, отивай. Дай тази камера на мен. Аз тръгнах по инерция.